Здравей! Аз съм Иван Калев и сега ще ти разкажа какво е в реална практика полева ситуация метода на огледалото. Метода на огледалото представлява следното нещо. Малка групичка. 3-4 души. Един говори за нещо. Останалите го слушат. Когато той приключи, започват другите. А как започват? Започват да го отразяват по начин, който намерят за добре. Сега си представи как получаваш обратна връзка от много хора едновременно. Сега си представи как изглеждаш в техните очи. И по-важното, освен да си го представяш, ще имаш възможността да го разбереш. Кога? На магически огледала. Знаеш. Внимание, внимание! Практическото обучение магически огледала ще се проведе на 3 и 4 февруари 2024.